Да, здравейте хора, аз съм Гого. Започваме с нашия сервер, който си направихме. Не Creative е. Аз почнем да объркам сервери. Така. Абе, защо кри... Забравяй. Да, както виждате, аз съм почнал тук надолу да строя, да скопам. Вижте какво съм направил извън клип. Това направих извън клип. Миналия епизод, когато бях извън клип, го направих. Събрах малко кабел в честа, Iron. Ама аз пред вас го събрах Iron, искам да ви покажа нещо. Събрах много дърво. Повечето ти за къщата и за моста. Да, ще довършим мост. Събрах 2 стака и 26 това. Айрон и така. Сега няма да ми ще малко да покопваме. Търси кол няма никъде, хора. Никъде няма колче. Да, допреди малко играх на пъсото. Колко бавно се изкачва. Аз забравих, че има малко джам. О, не, ще осветя. Но тъмно бе. Даже светих една факла, ще светява много. Тук също тъмно. Така. В този епизод, както казах, то дъжд скоро няма да спре. Тече. Не ми интересува. Сега. Ще вземем малко. 26. Аз трябва да ти събера дърво, е. Няма ми стигне. Аз имам идеи. Точно през дъжда, чайте хора и сега ще спрема за малко видеото. Там върнах се. Бяха на хвилистата. И каква мъгла се изписа, не мога да къде има дървета, къде няма. Добре, че близко има до мен. О, бамбук, после ще го берем. Най-бавното развиващо телефонче. Ох, ти отвратително, много лошо му се хвати ръката. Много мраза. Така и без той повече ни лагва. Имам 7. Май ще ми си. Ако не стигне просто. Ох, тук... Той ще си го направи така. Абе. Така. Да. Ето, виждате, така като не ми се клача ръката. Плойно. Сега... Този епизод, както и да го направим от кабел, да махнем дърта, обаче се отказа. Или може да отидем да копаме. Нямам идея. Меч имам, лопата нямам. Няма проблема с това. Точно, нямам материали за него. Абе, от хора нещо. Безмерника. Чай, сега си подредим инвентара. Така. Факлите тук. Така. От мен да бъде отиваме в мината. Мина. Мина. В другия епизод ще довършваме къщата. Сега нещо ми копа. Ето. И си направих една еранкерка. Ох. Добре, де. Айде. Ох. Аджамак хадамак. Карай. Той е светло. Аз ако слагам на 5 две блокчета торч. Да пъс... Как се казва да пестим? Ох, гранит. Нали? Да, гранит за... Не го прочета. Оф, стига точно най-големите букви. О, тъмно стана. Аз на пъти купам. Хора, никъде няма колкото с байон. Чай, светло ли?
Малко. Ма, къде ще почна да разкопавам? Абе, до сега трябва да съм намерил 5 айрон или повече. Няма. Аз обичам да копам, обаче нямам никакъв късмет. Да, хора, аз може и да направя видео, още днес ще ходя на рожден ден. Да направя видео и да го кача някъде в YouTube. На рождения ден, не знам, ще видя. Но лошото е, че намирам никъде колко. Няма кол. Колко равно го направи. Няма кол, хора. Да. И так ми кирката ми свършва. Той няма за къде. Да, хора, надявам се да не лаги по клиповете или да е с лошо качество. Не. Сетих се вече. Въпреки. Не. Еми, 300. Само ще стои това. Аре, хора, пишете нещо там в коментарите. Нямам идеи. Никак. Гей, каква мъгла. И нямам и легло. Просто... Чайч, хора. Ще спра видеото за малко. Ще го спра. Към върнах се, хора. Имах огромен късмет, че намерих овце. Някъде и там ги прибих. Само тях намерих. Раздалечих се от къщата и едва... What? Да, само да ви кажа, че не си ползвах меча, а брадват. Защото тя е по-силна, а меча си го пазя за зомбита. Сега се чуя какво да правя вече. Намерихме си легло. Да им се къде го поставя. Какво да правя? Хора, няма никакви идеи. Да, искам да ви кажа, че ще стримвам много често. Повечето на GTA и Minecraft. Да, може да се прехвърля вече и на C, на Counter-Strike. Значи, Counter-Strike Portal може и да захвърля и на нея малко така да поснимам. Аз я имам. Днес тази сутрин я инсталирах и играх. Много съм добър хора. Само аз ги цепя. Всеки чатове правя. Бре хора. Не знам. Вече искам да се махне тази мъгла и да си довърша кащата. Я чакай, дали мога да спя? Да. Ето вечер. Не. Аз съм се прецакал. Добре. Айс. Хубав ли е деня? Хубав е. Излизаме да строим. Да, нещо сега ще поразбърникам към из телефона, защото има един проблем. Гащичките се усраха на телефона. Да, има един пак към проблем. Има един проблем, че не ми дава повече да стримвам от 15 минути и после не ми дава да го кача. Казва ми, че това качеството е изхвърлено и айди бе, влез.
Добре, помислих, че видях крипър. И къща ще да ми замине. Дето давам тук 100 000 блока. И хора, няма ми стигни с едно дървце. Нищо. Види брадва, бе. Брадва! Да се взема със всеки случай едно цяло. Да, хора, по-честото ще ходим в мини, защото за Diamond все пак. Diamond е по-рядък от всякакво друго, освен от Emerald. Да, и Emerald ще се опитам да намеря. Ще казвам, ще се опитам, не че ще го направя. Колко бутона? 81 бутона. Да, къща ще бъде 2 блокчета. Защото нали ще прави втория етаж, а не искам да е твърде голяма. Пак ще е глупаво. Да, къща ще я правя само така за да се я имам. Значи, тук се да заживявам вече. Сега в този епизод само ще направим формата и ще приключвам. И само и тавана да направим и приключвам. Точно ми се събра. Както казах, че това ще... не съм казвал, но сега го казвам, че това ще бъде от кабел. Защото не искам да е така дървено. Защото като някой вземе и запали къща, какво ще правя? Само кабелстона ще остане. Сега ако ми кажеш, че кирката ми свърши. Няма да имам огромен късмет. Никакъв! Само правим покрива и приключвам с епизода. Защото не искам пак да не го кача и то с клип. Защото аз клиповете ги качвам от сколко. От 7 годишно почна да качвам клипчета. Не точно 7 и 6. Аз пък 6. 9. Да, 8. Само да отхватим. И да, хора, до тук ще приключа с клип. Надявам се да ви хареса, коментирайте, оценявайте и чао, чао от мен. До другия път. Пак коментирайте.